Здравейте! Аз съм Алек и сега разцъкваме Майнкрафт. Къде вляза? Тук си изтеглих един Чакай, смени си името. сървър. Чакай. Си изтеглих един сървър, където е паркур. Чакай, смени си името. Или там. И чакам Димитър Папазов да влиза да играем. Чакай, той знае какъв смешен. Знаеш, по-смешни места да сложа. А? Тъпо име да сложа. Да, хора, и аз сменям името. Той се е пуснал най-мразената. Не смени си името. Да, защото преди малко правихме любовни истории. Ето. Ник. Да. Чекам за малко, ще да отида в лавата. Супер. Паркур. Мега як. Аз много мразя. Що? Я знам. Каза ми да не ме цепниш, да прибия. Никога не съм играл. Никога не си играл толкова студен паркура. Да. О, не, тук вече направо. Умрях. Що? И паднах и умрях. О, не чек, при мен направо е ужас. Да, бе, при теб баш най-лесното са ти пуснали. Пак умрях. Уф, чекам за малко, щях да умра. Сега човек е бахти трудното. Мале. Как ще да умра? Мене питаш ли? И умрях, мама ти. Ето за мен е закусаме тези неща. Да, всъщност за какво да ги сложа? Само... Сега ги слагам. Ето Аз пак не умрях. искам. Няма, не искаш. Така е мъч. Пак умрях. Пак Аз ли няма да умря? играя с той. Човек, играй молята. Кефиш те. Да, бе, кефеш. Пак ще филове. Еко, много е як. Чакай, ще сте играя. Добре, че те гледа. Хора, ако искате... Ай сега, мама ти да избъдат и Алекс Папазов може да се стегли с Слендерман, той вика, че бакцата е игра. И зато и няма да снимаме. Значи до сега щяхме да играем пак Майнкрафт. Не бе, ще играем... Ще играем с Слендермен, защото му толкова се скати. Пуснал го на креатив. Влезе в сървъра. На креатив е. Не съм някакъв фейвор. Я искам да го видя какъв е този мап. Добре, аз бях умряла. Аз бях умряла и тук. И аз и тук бях стигнала от първия път. Ооо. Кой има вкъщи? Аз изтеглих някакъв напарик. Чека, тук е много. Аз съм стигли някакъв проблем. Да, съм. Кой има? Учех, той пак ти математика. Как се пързава. Даже ми пише мултиплеер. Виждаш ли? Точно две легла има. Да, влизам, изчакай му. Дали имаш и хирка. Ник. Съм тук. Човек, аз как да вляза? Чупи. Чакай, аз ще чупя къде си. Чакай, аз ще покажа. Тук съм. Излизай. Ено. Той аз ще взема. Айде, лягаме ли? Да. Чакай. Абе, легни бе. Ти кради чекпоинт. То ми чекпоинт нещо трудно ще е. Лягаме. И човек той още седи на едно място. Не, умрял. То съм умрял, човек.
Аре, излизаме ли? Чай оставям вратата в чест. Аз спомням как. Да, естествено, тук няма тренирам критик. Кой имаш ли? Виж кой имаш. Виж бе. Стая готова. Трябва ли бе, тук да го пуснем май? Тук чупи, Алек, дай. Ето и дей чупи. На мене ми стана на флинт. Какво? Ти да знам. Дай някой трябва да влезем. Са тия с пожари, бе. Ето тук има някаква вода. Аз знам за това. What? За това не. Тук съм и някакъв. Къде е това? Сетих се това. Аз почвам да убия изпълнение. Какво правиш? Как бе? Къде си бе? А, да, щупи. Трябва да откриеш една тайна врата просто. И къде е тази врата? Това ще го кажа. Много е тайна. Просто да щупи. Но той не може да вот. Така да щупи. Аз с... Виж ли? Да, бе. Че? Често е. Кой има това? Браво. Къде беше? Нещо друго. Гащи. Цели си гащи. Да. Кой има тука? Мечове! Аз взех колко съм. И аз. Май ще правим по-добре. Трябва да си изхвърля нещата, които ми трябват. Аз ще взема още такива. Или? Аз хвърлям нещата, които ми трябват. Айде! За набой! Смути мечове, сега смути. А, къде отиде? Тук долу ли? Къде си? Ето. Чай, мале. Чай, мале. Чек, къде си? Чез. Вы човек, сега не мога да вземам нищо.
Защото Първо си измийте мръсните ръчички. той излиза. Едните са ръцете.